Здравейте, от мен Лазар Христов. Продължаваме с следващия урок от курса по HTML. Предния път разгледахме HTML атрибути на елементите, а сега ще разгледаме структурата на документа в HTML. Отваряме PDF файла. Като пример, пак ще ползваме нашата първа веб страница, защото тя е проста, несложна и стандартна структура, която я прави много подходяща за целта. Така, основни елементи в веб страницата. Структурата на HTML документа по стандарт е задължително още в началото на първия ред да се използва декларацията за вид на документа doctype. Това е един специален елемент, който указва на веб браузъра вида на документа HTML или XHTML и версията, на която е написаната страницата. Ето някои основни декларации, които се използваха в по-старите версии. Това е най-стриктният и строг вариант. Това е не толкова традиционният вариант, не толкова стриктен. И варианта, когато в страницата се използват фреймове. Това са елементи, които могат да разделят уебсайта ви на две или повече части, като всяка част е отделна HTML страница. Ще ги разгледаме по-подробно в глава 15. При XHTML са същите три вида, но с XHTML отпред. Ето пример с най-стриктния вариант. И HTML5 най-икономичния вариант. Тук нямаме тези връзки към V3C, защото това е изцяло тяхна стандартизация. Освен това липсва версия, защото това е нов и общо валиден стандарт и за бъдещето. И за бъдеще, вероятно, а може би и на разработчиците просто не им се е пишало много. Така, елемент HTML. HTML документа се разполага между таговете отваряш HTML и затваряш HTML. Затваряш, казахме, когато има наклонена черта. Ясно. Той се явява родителски елемент за всички останали елементи. Състои се по принцип от две основни части – глава и тяло. Така, елементът глава. Главата на HTML документа се намира между двата тага отваряш и затваряш head. Тук се оказва служебна информация за документа, като заглавие, описание, ключови думи за търсачките, връзки, скриптове. И тази информация не се показва в браузъра, може да съдържа следните елементи. Елемента title или титла. Това е задължително за всеки HTML документ. Елементи мета, в които се пишат метаданни с информация за документа. Базовия URL адрес, линк, задава връзка към външен файл. Стайл задава стил на оформление на указан елемент. Скрипт за JavaScript и NoScript, когато има проблем с скрипта. Ще разгледаме подробно тези елементи в следващата глава. Само тук да обърна внимание, че в HTML5 елемента head не е задължителен, таговете могат да се пропуснат и направо като първи таг в елемента HTML да бъде сложен тага title, но аз не препоръчвам такъв подход. Според мен е добре и много важно и препоръчително да се пише правилно структуриран и оформен код, особено когато човек сега се учи. Така, елемента body. Тялото на документа или body се разполага между таговете body и body, отварящ и затварящ. В него се намира видимата част на документа,
документа, която се показва в браузъра. Тук се поставят всички останали елементи, ще ги разгледаме в отделни глави. Трябва да се има предвид, че голяма част от елементите и атрибутите, особено за описание и форматиране на текст, в по-новите стандарти в HTML5, не трябва да се използват в тялото на документа, а трябва форматирането да бъде изнесено в отделен CSS файл. Това се отнася и за самите атрибути на елемента body, но въпреки това ще ги разгледаме, защото е възможно да ги срещнете в по-стари HTML документи. Ето и вече някои от остарелите атрибути на елемента body. BG Color, цвят на фона, Background, изображение JPEG, задава графичен файл за фон. Текст задава цвят на текста, Link Color задава цвят на връзките, а Link задава цвят на връзките в момента на кликване върху тях, V-Link вече на посетените връзки. Ще разгледаме един пример, за да зададем светлосин фон на страницата, текста да бъде с червени букви, кодът ще бъде следния: Body BG Color Round на Light Blue, Text Round на Red. Ето, ако пуснем в Opera, ще видим това нещо. Още веднъж напомням, че всички тагове на всички атрибути на тага Body са извадени от стандартите и не се поддържат в използването на XHTML Strict, не HTML5. Препоръчва се използването им в отделен CSS файл. В следващата точка ще разгледаме взаимодействията между елементите в веб страницата. Структурата на нашата веб страница може да се представи схематично. Така HTML, който отива към Head и Body, Head се разделя титла и Body, Meta, Body, параграф. Вижда се, че това е една дървовидна структура, в която елементът HTML се явява и коренов елемент. А вложените в него елементи образуват дървото на документа, така наречения обектен модел, Document Object Model. За да разберем по-добре взаимодействието между елементите в веб страницата, е нужно да се запознаем с така наречените родителски взаимоотношения между елементите и в една иерархична и дървовидна структура. Коренов елемент, казахме HTML, намира се на върха на иерархията, всички други елементи се явяват негови потомци. Родителски елемент, елемент, в който е вложен друг елемент, нарича се още родител. В случая родителските връзки са следните. HTML е родител на Head и Body. Head е родител на Title и Meta, а Body е родител на P. Дъщерни елементи. Това е елемент, който е вложен в друг елемент. Нарича се още дете. В случая дъщерните връзки са аналогични на родителските. Head и Body са деца на HTML, P е дете на Body, така нататък. Братя или сестри, това са елементи, които се намерят на едно ниво в иерархията и имат общо родител. Такива са Head и Body, Title и Meta. Потомък е общото название на елемент, който е вложен в други елементи, независимост от нивото на вложеност. Примери: P е потомък на Body и на HTML. Всички са потомци на HTML. Това е по този урок. Желая ви всичко добро!